Здравейте! Честита ви втора карантина, хора! Отново ще лежим по цял ден. Така че се наслаждайте на последното видео, може би тази година, в което ще пътувам. А знаете, че ако не пътувам, аз просто... Не знам какви видео ще снимам сега. Трябва да съм много изобретателен. Хайде да гледаме видеото. Добре, готови сме за още едно пътешествие. Отивам на заедно в Пловдив, малко сме малко този път. Имам 6% батерия, така че по пътя ще ви снимам много малко и се опитам да я възрадя в залата и тогава да почна да снимам. Даже нямам памет, така че почва ви. Деца гримират. Опа. И нямам батерия, така че... Аз се уча танци, защото не ги знае танците. Съществува камерата за режда. Сега ще видим втория. Така че... Хайде, чао. Здравейте, приятели. Здравейте. Мятам на Изо. Всички мятаме на Изо. Вся контакт. Добре, 5 часа по-късно пристигаме в мола. Не знаем къде отиваме, къде варим, какво правим. Я... Отдолу ли са Ивена и Поля? Виждаме ли ги? Не. Няма ги. А, ти не ли Борил бе? Опа, добре. Добре си е до Борил. Тук никой няма, познавам лоса. Бугам, чакай. Маската. Чакай сега, как ще оставим сега? Ей така. Така никой няма ми прави проблеми. Та. Не знаем къде варим, не знаем какво правим. С Бейти сме, Поли и Ивена заминаха по тяхните магазини. Разделихме се на две групи. Като Скубидо. И имаме 2 часа до гала концерта. Аз станах първи, ще играя на гала концерт, вина и тя. Сега трябва да напозираме, че нямаме много време. Знаете ли каквото мисля аз? Да. Има даже и KFC. Така че... Той е мол... Третия му етаж е уникален, само храна има всяко. Какво ще взимаш? Cotton candy frappuccino. Да. Всеки път взимаш това. Да. Може ли някакво сърчице? Не. А, ти да. Мина ни кофе брейка и... Мина ни кофе брейка и продължаваме с пазаруваните. Имаме 30 минути, така че трябва побързваме. Харесвах се чанта! Да, кога си ме спира 200 лева. Бе, официално се оказваме, той е мол. Уж се води най-хубава е в Пловдив, а няма нищо. Буквално само една биржка има тук, която дори няма на малини, аз нямам пари. Добре ли? Добре, напазарувахме. Това е за мен, това е за Стефан, брат ми, който не знае. В момента чакаме нашите маски да се направят в Старбъкса, вече си взехме. Заминаваме към залата да си играем танците и да се свърши на нещо. Ще седнаха вътре. Аз сигурно се очакат пиене. Добре. Как беше разходство до мола, Иве? Поли, как беше разходство до мола? Съжалявам, че ме подведе за този мол, утре ще отидам на толкова. Ами той аз като що взема. Ама... Пози. Има поле, няма поле. Добре, малко разочарование. Това съм атракция за децата. Между другото, не ядох KFC. Не ядох KFC. Може да повярвате, не си взех KFC. Дори за вкъщи. Това е едно голямо приятелство, ма съжалявам, наложи се. И няма да си помня, че съм гладен, т.е. да. И за вкъщи някакъв вземаш, че е някакъв ресторант. Сега вземе някой такси, заминаваме. С маската, тя за всичко става, универсално. Ау, мали, пари, страх. 8? Защо? Защо бързахме? Годен е! Свършихме. Събираме багажа, заминаваме. Та намерим Борил. Чувство отново съм стая с Борил. Тук е мандове светна, добре. Това е 400 и... Втора... 63-та... Ето нове. Не спусна ли го, бе? Хелло. Много добре. Много добре даже.
А, добре са отделни легла. Добре, добре, добре. Доволен ли съм от стаята? 27 лева, просто перфектно. Тя да е нощна ли? Ами, мисля, че да. Добре, брат. Много мерси. Ай, беше един. Да. Страхотно. Тук съм набичал топлото на Макс, мята изключи само е там да видиш колко топлото. Ще видим къде са малките. Той тук имаме само две малки в този хотел. Между другото, в Кичук вариш в момента много тежко могат да те наръгат. Страхотно. Перфектно. Това е квартал с най-голяма вероятност да бъдеш наръган в Пловдив. Аз заради винаги ходя с този път. С какво ходиш? Така, туалетната. Добре, добре. Имаме сапунчета. Добре. Пишем планчета. Пускай си водата! Няма... А, то няма вода, добре. И тук има това. Добре, не е зле. Хайде да досаждаме на малките. Малките са не точно отсреща. Ето ги. Значи това е Вики, тя нова. Виждате я перфектно в момента. Светлей, няма ли в този скапа, който има? Чакай. Почката. А, его е. Почката ти. Добре, значи вече я виждате. Това е Вики. Да, това е Вики. Не изглеждаш то. Почката ти. Мене ми трябва почка, бе. Към? Ти е старва. А? Не. Оказва, че сме в най-опасния квартал в целия град, който може да излежда да обират или да тъда. Ето я има... Наказвам ли? Не. Добре. Нищо няма. Такси се озвахме на центъра. Ва, Боби, ти ми харесва. Боли, ти ли дюнера? Не, е там надолу се по-по-по. Те излеждат хубави. Майде сме тук. Тук е някаква... Толи джамията, да. Някаква модерна джамия тук. И вървим насам. И след тук знаме, че сме на центъра. Иначе не знам къде се намираме. А тая е много дива тази улица. Много малки. Да, то заради Вена. Тя ще ти вене на нея, да. Ей, Поли. Ей, го бе, великият надпис Together. Бачи те пия надпис. We are together. Ей, Йоне, Поли, твоя приятел, помниш ли го? Къде си говорите дамата? Ей, сега пак. Може да включим и кадри от 2019. Оу. Милю, това е Милю. Милю. Мариш, бе, какво си прещи? Добре, докато тук снимам мен. Това просто е... Това е хубаво! Да! Това е съвършенство. Ей, Вена е там. Да, защо не ги махваш, като трябва да ям добре неща. Да, да, снимай още по-така, по-близо. Да, какво ям? Колко часа го ям? Да, не, как се цели уточния ето? Кварталния. Кварталната батка тук. С качулката. Снимам видео. Едно селфи тук всичко. Иде, едно селфи тук. Боли от там води важни разговори. Боли. Ама аз не снимам. Разревах. Аз той ги снимал там, аз ги снимал сам. Браво, браво, много добре. Той ще си води разговорите там. Все ти дивите пискюли тук. Какво трябва да е това дърво? Връзден, че пак ще рибна. Това дърво, това не е храст, аз това дърво викам. Това е папу. Папу, ей сега, то такова, модерно. Като пестинския клин на баба. А, боже. Мистериозно. Захапи го, захапи го. Да, ми, както му захапя? Ма бе джунглата. А, то с котка купа скачат на. Не знам. Добре, в момента сме в неопасния квартал в Пловдив. Каза се Кичук Париж. Да, ето ги малко от кичуците. Решихме да се разходим малко. Нищо опасно не виждам за сега. Попълно на един пазен парк. За хотела сме и за да ни отворят, аз звъним на номера, защото тук има куче, което влиза. Също, вижте какво скрихме преди малко. За да се къца върнем да ги вземем. Това са сладките, които останаха. Запитателни сме. Хора, Боро има нов апарат. Сега тук се прави на голям фотограф, даже снима и на състезанието. Ето тук някакви червени точки има по мен. Като в... Ти гледай, ще едно ще ма стреля с нещо. Thank you.
Не, я кажи къде сме сега. Да, отивахме пак до Мол Пловдив, защото те искаха да се просходят, аз имах 2 часа свободни и не ми се следеше просто в хотела. Нека ще сега къде отиваме? Да, я съм. KFC, нали? Да. Ще едем KFC, защото това е най-хубавото нещо, нали? Да. Да, ето така, правилно се учи. От малко още. Да видим всяка поема вътре. Опа, ето това има. Това така. No. Hello. Oh, hell no, I'm out of here. Hi. Нямам памет, тъй че спрещу това и плата да бъде. Магия. Добре, ще я спра сега. Издираме си храна, защото аз съм гладен. Прибирам се с Кики. И да, съжалявам, че не съм почти нищо просто. Не беше много интересно. Като цяло сидяхме. Чакай, това синхрон ли стана? Да оставих телефона в хладилника в пиенето. Добър път съвсем такова, не знам как се отваря. Това не бе? Не от тук. Такова нещо така на бъде. Спачи как се пише. Казах, че не е това. Нищо, вече е това. Ей, това ли се натворихме? Любка. Това беше всичко от последното, може би видео, в което ще пътувам. Сега сигурно отново ще спадна в някаква дупка и няма да има видео още поне 2 седмици, но... Това сме живи и здрави. Не знам какво да ви кажа. Чао!